нищо общо с това дали по какъв начин има ли война или няма в мюсюлманското вероизповедание. Мене въпросът ми е следния. В Закона за бюджета, както е записано, е записано, че парите се превеждат на Българската православна църква тире Светия Синод. Само тук отварям скоба, господин Цонев, няма такова вероизповедание в България, православна църква тире Светия Синод, както и няма православна църква, да, пардон, българска патриаршия, да, няма такова православие, има си православна църква в България. Така, момент, после ако искате реплика ще ми направите. Въпросът ми е просто елементарен. Кой е титуляра, който представлява мюсюлманското вероисповедание, как е регистрирано това в съда, за да може този титуляр да си получи парите, за да знаем, че парите ще отидат за мюсюлманите и за техните свещенослужители, а няма да отидат някъде другаде. Това ми е въпросът, да знам по какъв начин тези пари се превеждат. Благодаря.